Айде, кой ще кара кануто? Готов ли си за кану-каяк, мамо? Да? Ама ти си винаги готов за кану-каяка. Кажи здрасти! Ще кажеш ли хай? Хай! Точно на време и лодкаря. Сладка за разходка. Сладка за разходка. Само, че без нас. Но ето има желаещи. Ами, какво да кажа? Така си живеем ние тук. Не е зле. Say hi, Mama. Hello. Say hi. All right. Hi. Say hi. Hello. You want to do it? Yeah, I don't know if you're interested or not, but we do picture and video packages out on the boat of them flying. Your mom. And it comes on a little DVD about 20 bucks. I'm very interested. Yeah, you're more interested than me. Look at her. Look at her. Here, I'll stand behind you. Look at here. Hey, hey. Nikki. There you go. Yeah. Oh, sorry I don't left be you. scared. Don't cry. Oh, baby. Give me a smile. Give me a smile. Give me a smile. smile. Big smile. Don't cry now because I got to go back to work. See you later. See Give ya. it a high five. High five. High five. High five. So cute. Ой! Да. Все се намира по някой да ни закача. Тъй, тъй. Кой, мамо? Някакъв чичко. Ти няма плачеш. Сладка на разходка. А между другото сега е спринг брейк и е пълно с ученици, нали, на ваканция. Тъй, че голям купон е при нас. Голям купон, мама. Не, ти не си съгласен, Теля. Как така? Кажи да. Да. Това ще ходим ли да папкаме? Гладен ли си вече? Искаш ли да ядеш? Искаш ли супичка? Да. Айде да ходим да ядем. Айде, че детето гладно. Чао, чао. Кажи чао, чао. Дай целувка. Чао, чао. Чао. Браво. Чао, чао. Айде помахай, мамо. Кажи чао, чао. Чао, чао. Айде, отиваме да папкаме. До скоро.